Районен съд Пазарджик гледа мярката за неотклонение на инфлуенсъра Стоян Колев и го остави още 72 часа в затвора. Това е позор, бе! Това е позор, ще ги избия в затвора сега, Това е позор, бе, защото съм мишки, бе! Симон Милков ме нареди, това е позор, бе! Аз съм Юрий Бойка, аз съм стритфайтър, ще има файт! Затвора всички долу! Всички долу! Това е позор! Адвокатът на скандалния инфлуенсър Тервел Раев бе категоричен, че ще обжалват мярката. Това е поредния за мен прокурорско-полицейски позор и репресия. В крайна сметка това не е дело за вината на моят доверител, а дали да бъде в ареста. Абсолютно доказано е, че той е с здравословни проблеми. От някое естество той трябва да се лекува, а не да бъде в ареста, където е много опасно за него. И така, до там ще се бориме до край за неговата свобода, защото просто това е недопустимо. Това е подигравка със здравето и съдбата на един млад българин. Аз съм махил, бе! Това е позор! Припомняме, че Стоян Колев бе задържан след подаден сигнал, че размахва оръжие от люка на автомобила си на автомагистрала Тракия в района на Пазарджик. След като беше спрян от полицейски екип, се оказа, че той шофира и под въздействието на наркотици.